Напрежението между балканските държави се увеличава и ескалира след нападението на България между Сърбия и Гърция. Румънската армия атакува в незащитената Северна България и достига околностите на София. Това от 28 юли 1913 г. След избухването на Първата световна война на 24 август 1915 г. министърът на външните работи Радослав подписва с германския посланик тайна конвенция, според която ако Румъния нападне България, Турция или някоя от другите съюзници, Германия е съгласна България да придобие загубеното от Букурешкия мирен договор и частичната ревизия на Берлинския договор по отношението на територии, владени от Румъния. На 24 септември 1918 г. цяла Добруджа до устието на река Дунав е предадена на България, но само след няколко дни Андрей Рачев подписва словно споразумение с Антанта. В края на ноември същата година цяла Добруджа е върната обратно на Румъния, която управлява тази територия до 1940 година и я заселват с десетки хиляди армии от Македония и Северна Гърция, както и славянци от Влашко. На 7 юли членовете на българското правителство се обръщат с писмо до Хитлер, като изтъкват колко важно е за германската политика на изток България да получи Южна Добруджа чрез посредничеството на Германия. Като крайен резултат от натиска, Румъния се съгласява да подпише Кралската спогодба на 7 септември 1940 г., с която Южна Добруджа е върната на България. През 1940 г. Южна Добруджа е предадена на България с Кралската спогодба. Договорът предвижда и обмяна на населението. Румънското малцинство е принудено да напусне Южна Добруджа, а българското – Северна Добруджа. На фона на тази историческа обстановка, включваща българската неволя и упоритост, важна роля играят българите, чието живот и дейност са свързани с съдбата на Южна Добруджа. Доктор Иван Бенаков защитава и разисква темата за присъединяването на Южна Добруджа към България. Доктор Бенаков е роден на 4 август 1883 г. в Кюстендил, а родителите му са пенсионници от Скопие и Градец. Той завършва средното образование в Руси и София. Още като ученик в Руси, под влияние на свои приятели, се запознава с социалистическите идеи, за които става верен до края на живота. Като студент по право в Букурешкия университет, той е активен член на социалистическия кръжок Трудова Румъния. Сътрудничи в едноименния вестник, участва с статии долу деспотизма, протест срещу кръвопролитията в царска Русия и в списание на доктор Раковски социалистическо бъдеще, като се подписва с псевдонимите Чиние и Стикаро. На първата конференция на синдикатите и на социалистическите кръжоци в Румъния той изнася доклад върху пропагандата и внася резолюция за бъдещото и развитие. Заедно с доктор Раковски издават брошура 40 години мизерия на руското писано, а с негов приятел превеждат дачники от Горки. Принудени да отстояват своите права срещу румънските посегателства, южнодобруджанци замолват доктор Бенаков да се прехвърли при тях, защото няма български адвокат, който да познава румънското законодателство. Доктор Бенаков напуска работата си в Кюстендил и се установява в края на 1913 г. като адвокат в Вълчево. Още през 1914 г. доктор Бенаков подготвя и издава сборник законни разпореждания относно собствеността на Нова Добруджа. Защитава десетки дела на българите, засегнати от своеволията на румънската администрация. Идва Първата световна война през 1918 г. В Букурещ, заедно с професор Романски, издават на френски и немски книгата «Румънски свидетелства за Добруджа». Сътрудничи усилено с статии в вестник Добруджа. Смелата му борба срещу произволите на румънските власти довеждат до инаугурирането му в София. Доктор Иван Бенаков изготвя изложения на Запад. Подготвя десетки меморандуми и петиции до обществото на народите в Женева.
до различни международни организации. На първо място Международния съюз на дружествата за мир, Конгреса на националностите в Виена и други. Той е автор на мемуар за положението на българското малцинство в Южна Добруджа, трагедията на Старо село, режимът на полската собственост в Южна Добруджа и проблемът на Южна Добруджа. Доктор Пенаков помага активно. Той е известният френски специалист по международни права, професор по правото. При написването на неговата студия поземлената собственост в Южна Добруджа и международното право, която осъжда провежданията в Южна Добруджа поземлената политика от румънска страна. Доктор Пенаков е главен издател на госпожанския въпрос, до окончателното му благоприятно разрешаване. Възвръщането на Южна Добруджа към България е резултат на много усилия, на едно щастливо стечение на обстоятелствата. Добруджанските проблеми се движат и се развиват само като част от проблемите на българската нация, а не изолирано само за себе си. Българското население на Южна Добруджа, останало в самата област, както и неговите имиграция, не се отклонява от безкрайната си вяра към постоянността на делото от 1913 и 1919 година. И както самия доктор Пенаков заявява, нашата политика спрямо Румъния трябва да бъде политика на приятелство, на сътрудничество, отстояване на многобройните общи интереси и едновременно с това да се избегне всяка забрана.